Извинете, какво правите? Не отделях семките от ябълките. И защо? Защото от тях много се поумнява. Може да опитам една. Не, аз ги продавам едната по 2 лева. Какво? Валя... Ама много се поумнява от тях. Супер, дай 5. Добре, ще дам 5. Дай 10 лева. Ето 1, 2, 4, 5. Чакай. 5 са. Супер, заповядай. Благодаря. Приятен ден. Благодаря и на вас. Чао, чао. Чао. Ей, мама ти! Как ме издокара? С тия 10 леша взема няколко ябълки. Видя ли как се да поумняваш? Видя ли? Разделя ябълка с Гледайте пауъра само малко. Малко пауър. И бах ти фокуса, честно човек, опасен си. Трое. Така. Давай. Дърпай. Тобе аз направо я... Не, чакай. Виж какво става. Дай. Извинете, питам, какво правите? Извинете, какво правите? Защото на страна, да? Интересно. Винаги... И... Айде. 10 лева чакай колко това ябълки, бе! Тъли, бе! Ей! Чакай, що снима? Ще се оправя. Мале, това няма свършване, разбираш ли? Може да кара с тия... Ти май нямам да задием се това. Днеска няма да станем чета, не се надявайте. Манкенки. Джакузита, макузита. Джакузита, макузита, по-не ги като тагнета. Здрасти, Тоши. Мама ти ма докарай, човек. С тия 10 лева... Що се смикваш, усмикваш?